Здравейте, приятели! Вие сте с канала Таромисия. В понеделник днес ще изтеглим 3 карти за седмицата, които да ви дадат насоки за това какво може да ви помогне. От извисените учители ще са днес картите, за да получите техния съвет за седмицата с 3 карти. И те са следните: доверие, следвай сърцето си, и майка, сестра, съпруга и дъщеря. Какво би могло да значи това за вас тази седмица? Би значило да се доверите на ваша близка жена, която е ваша роднина, и да позволите на сърцето си да следва това, което иска, защото тази жена ще ви помогне, или нейните съвети, нейните напътствия ще ви помогнат да се чувствате по-добре през тази седмица, да бъдете по-спокойни, щастливи. Може би, ако не сте се чували с вашата майка или сестра или дъщеря, е добре да се чуете с тях. Също така, ако имате нужда да се доверите, да кажем, на сърцето си в случая, това са много силни карти относно доверието и следването на своя вътрешен глас. И те са свързани най-вече с женската енергия през тази седмица, с тази дама, която е ваша близка. Хубаво е да общувате с жени повече тази седмица, за да запазите женската енергия. Това е една много хубава, нежна енергия, която ви дава топлина и ви обгръща с една мекота. Всички ние като дами имаме нужда от тази женска енергия. Разбира се, балансирането на енергията е изключително важно, но съвета на извисените учители за тази седмица е да се концентрираме в женската енергия, да се доверим на съдбата, на Вселената, на това, в тази висша сила, в която всеки от вас вярва, и да следва сърцето си по един начин, в който то му подсказва как да се случат нещата, за да може да имате една чудесна седмица, изпълнена с много положителни емоции. Това е каналът Таромисия. Аз ви желая прекрасен ден и чудесна седмица. И до скоро, приятели!